И да, продължаваме. Искам да ви покажа част от собствените неща, в които принципно се налагат да работят и малките и големите, но да, наближаваме вече към нас. Така че да. Спи ми се отвратително. Затова сега е време да... Ето какво днес съм си взел. Днес съм си взел и двете чанти, защото трябваше да ми дадат учебниците, но така и не стана. Поради двете причини, в които ви казах, че ще пръснам си камерата, майче. Да, ще пръснам си камерата. Не се смейте! Някакви хора ми се смеят отвратително, но мене не ме интересува да се смеят колкото си искат. Ако искат да ме хейтат, ако искат да ме хейтат, на мен не ми пука изобщо. Каквото искат да правят, каквото искат да си говорят, мене не ми пука, както казах. Хейтете ме колкото си искате, мене не ме пука. А мене не ми пука. Вие ще го отнесете следващия път, защото на някой, като не започнете да правите видеа, и вас ще ви не хейтат. Така че да. Хайде сега към нас, вече наистина ще се видим вкъщи, просто решавам да ви влогвам от къде минавам и какво правя. Но утре ще има, утре е събота, утре ще започна от малко по-късно, не от малко по-рано в 6:30, както качвах видеа. Утре ще започнем някъде около 9:10 ще си направим двете от снимките, защото утре имаме два части, утре имаме много задачи. Утре трябва да се снимам за албума, който беше качен на 16, който трябва да го кача на 16 декември. Вторият ми албум е за 24 декември, за Коледа, и фотоапаратите трябва да си ги зареда. А пък утре, както казах, тези задачи бяха за утре, които трябва да ги направим. Утре имаме много задачи. Утре първото нещо, което трябва да направя, е утре да отида да си извадя албумната снимка и албумната част от другите неща, които са започнали, защото заради тях имаме две снимки да правим. Утре имам да правя трета снимка. Утре ми е последната снимка от есента, от есенната колекция, в която ще правим. След това четвъртата ми, и тя е последна. И да, после сядам да ги обработвам. Така че да, искам да се извиня на всички, че нямаше, почти вече кратко нямаше влогове за днешният ден, т.е. за сега, чакайте, че се обърках, за месец ноември нямаше влогове. Но какво да направя? Не съм виновен, аз просто много задачи, но ви обещавам, че през месец декември ще има, защото тогава започвам и влогмасите. Първият ми влогмас ще го кача на 1 декември. Както знаете, всеки ден трябва да снимам от Коледа. Ще ви разкажа какво означава влогмас. Ако гледате първия влогмас на 1 декември, ще го кача някъде към 5:30 или към 7:30, не знам, ще видя, когато го снимам и когато го обработя видеото. А сега време да се отнасяме към вкъщи и ще ви очаквам след маничко, когато отново ще ви покажа какво всъщност правя след училище и какво се случва. А на всички вас приятна събота и неделя и ще се видим след маничко.